И здравейте хора, ето ме отново. Killer Master BG12, не е нужно да го казвам винаги. И така, продължаваме с клипа, втори епизод. Да, мисля, че го знаете това. Не беше нужно да го казвам. Не, защо? Не. Защо влетя? Не. Така, това тук. Защо пак? Така, успяхме за сега. Така леко. Защо не става? Нищо не е станало. Нищичко, абсолютно нищичко. Така се случва. О, не. Тия стъкла май ще ми пречат доста. Поне го докоснах това. Много фейло. What? Гледай да не паднеш, човече. Ако не сте ми виждали скина, ето ми го. Не е много як, но аз си го харесвам. О, не, мразя леда. Не. Такъв е паркура. Така че ще трябва... Не. Няма да падаш и... Така. Джум. Така. Сега какво? Ай, стига, бе. Не трябва. Така. Как ли ще го направим това? И така, тук сме хора вече. О, не, както си ли пак си. Дано да не буде. Не. Това вече е ужасно. То ще ма боли така и ако падна, така че. Така. Нищо не е станало тук, просто. Така. Сега как да отидем там? Май трябва ето от тук. Така. И какво очаквате сега? Да отида ето от тук, ето там ли? О, не. Това е невъзможно. На леда ли трябва да скоча, не знам. Трудно е да се разбере. Дай да го направим с F5. Така. За първ път играя от тази версия и не знам как да го направя, затова ще го направя по нубския начин. Ай, стига, бе. Защо спрях да падам? Върнаме тук. Не. Върнаме на стълбите. Това е вече леко хард. Така, май ще трябва да го направим с Shift. Не. Какво? Пак ли ме спря? Не. Успях. Така. Ще отнеме малко време, защото това е невъзможно да се мине. Ще го направим по лесния начин просто.
Така. Дай лекичко, малко остана. Готово. Така. Джъмп. Не. Тун. What? Защо флайкам? Така, сега всичко наново ще трябва. Въпреки, че толкова се мъчих тук на този буклук. Буклучена работа. Като че ли го правя по-бързо и от миналия път, хора. Така. Тук сега мисля, че трябва там. И сега мисля, че трябва отново тук на тези ледени купчета. Като че ли ми е по-лесно от миналия път, хора. Щупено е. Така, изи пизи. Така, и да продължи да е изи пизи. Не, няма да успея да джампна там. Значи, тук и тук на кактуси. Леко да се хелтна, защото и тук има кактуси. Има. Какво има? Нищо не виждам. Кактусче. Да го поставим тук. Бам. Не. Не умряхме. Страхотно, хора. What? Добре, че паднах тук. Изкарах си акълчето. Не, бе, не! Няма да го оставя това нещо. То е моят живот. Толкова се мъчих тук и да го пренабрегна. Защо Майнкрафт не ме обича? Защо не ме обичаш, Майнкрафт? Какво съм ти направил? What? Стоби. Уи. Джампна. Майкраят е там. Много ми бъгва. Pure flower. Just a word, thanks. Congratulations, you have finished the map, Retro. Ау, как боли. Най-накрая го минах този мап. И какво? Това ли беше всичко? Явно да. Уи, цветенце за мен! Да запазим 1 минута мълчание за цветето. Това мисля да е краят на епизодът. Хора и чао! Абонирайте за мен. Добре, и чао!